Милкото за на 14 първата е разчетна, второ на 15. Това е първа серия разчетна, това е втора. Третата е солидна. Това означава, че първа елиминация вие стреляте, във втора не стреляте. Ще ви кажа. Така, ето за едно да ви кажа. Така, сега стреляш. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, стреляте. Имате втора, трета елиминация. Това е първа за вас. Трета, общо. Трета, първа, трета, втора, вие влизате в трета. Първа и втора може да трябва да се